Здравейте, аз съм Бенифиос и това е поредният епизод на Т3БГ подкаста. Имам доста интересни новини, които са свързани с Diablo и за предстоящия Gamescom и BlizzCon евентуално, като може би вече там ще научим най-големите новини за Diablo. Като започваме първо с най-важната новина, както виждате долу в ляво на екрана. Бранди Камел говори за бъдещето на Diablo франчайза. Тя обяви, че ще има много проекти относно Diablo, което е доста интересно нещо, защото това може да е свързано с пачове по настоящата игра, с експанжън, DLC, може би с разработка на Diablo 4 или за друга платформа като Switch за Diablo 3, което беше доста голяма спекулация преди известно време. Също така, евентуално за ремастър на една от двете стари части, Diablo 1 или Diablo 2, или защо пък не и на двете. Като продължаваме да говорим първо по тази тема, ремастър на Diablo 2 или на Diablo 1 е доста трудно начинание, тъй като архитектурата на самите игри е много устаряла и създателите, които вече не работят в Blizzard, преди известно време бяха споделили част от тях от екипа, че това е доста трудно и ако тръгне да се прави ремастър, то играта ще трябва да бъде по-попроменена. Да кажем, някои от системите няма да могат да бъдат преработени както трябва и ще трябва да се заменят с други, което поне лично за мен ме навежда мисълта, че това няма да е ремастър с едно на Diablo 2. И колкото и да е трудно, би могло да се направи, но аз не съм много голям фен на ремастерите, като изключим на StarCraft-а, където там се получи много добре, защото на някои други игри не се е получавало. Не говорим за от такъв род игри, стил hack and slash. Така че ще поживеем и ще видим. Нямам търпение, около 25 август мисля, че беше Gamescom. Да видим там ли ще има нещо обявено, защото ни започва да става интересно. Започнаха с този лек тиз, който го виждате. Другото интересно нещо, което може би е в подкрепа за ремастър на D2, също един от проектите да бъде, е горе в дясно виждате това в темата ни в нашия форум, където един руснак е споделил в Reddit, че след като замени пътя на инсталатора на Warcraft 3 PTR за Diablo 2, започва да му се тегли PTR на Diablo 2 World of Destruction, което от само по себе си е доста интересно, защото все пак иначе по друг начин няма как да се добереме до това нещо. Приятели от форума пробваха да го видят, има го и в темата, дали става, тъй като аз тогава бях на работа и те потвърдиха, че това наистина е възможно, нали, да се сваля по този начин, като се смени пътя на директорията. Което ме навежда мисълта, че най-малкото ще има нещо допълнително за Diablo 2. Може би патч или ремастър наистина, но със сигурност ще има нещо, някакви новини по Diablo 2. За Diablo 3 със сигурност предполагам ще имаме поне един голям патч, който ще бъде обявен. Най-вероятно няма да е експанжен, което на много хора може би не се иска, за да може да посъживи малко играта, тъй като се намира в наистина доста труден период. Но за сега няма такива индикации, най-вероятно ще бъде DLC, като лично мое мнение е, че ако бъде вкаран дори той ще щупи окончателно играта, тъй като знаем, нали, каква е механиката по принцип на един друид и как той сменя в различни форми различните праймари, статуе. И това би наистина, поне за мен, ми изчупило играта, тъй като в момента тя има нужда от доста големи промени относно баланса. Според мен най-логичният клаш е Амазонка. Бях го казал във форума преди, може би около година, когато вкарах Амазонката в Heroes of the Storm. Какво имам предвид под това? Преди да убиват някъде около една година, че новото DLC-то фактически не беше ново, ами първия вид DLC, който ще направи Blizzard и то ще е по Diablo 3, ще бъде Necromancer. Мисля, че някъде около една година преди това, няколко месеца поне, бяха пуснали в Heroes of the Storm Амазонка. Амазонка, Necromancer. Така че аз лично залагам на Амазонка, тъй като ще е по-лесно за преработване клас.
Най-вече, поне за мен, ми се иска да е някакъв друг клас, който да разчупи малко стереотипа, да е наистина уникален и да не прилича на никого от другите класове, което ще е доста трудно според мен, но и за DLC ще е прекалено изискателно. Очаквам поне да обявят няколко големи пачи, които ще предстоят, големи промени. Най-накрая се надявам клана да не е само един такнейм. Но всичко зависи от Blizzard. Надявам се да убиват нещо по забравеното PvP, което още преди години бяха казали, че никога няма да се появи в Diablo 3. Според мен има шанс, ако бъде направено малко като стил лол системата. Аз не съм супер запознат с лол, но знам, че имаше си специален гир за PvP-та. Тук може примерно да се преработи, като се направят специални предмети само за PvP. Някои от магиите, които примерно не могат да се балансират, могат да бъдат забранени. Да има някакви различни режими, всичко може да се направи, стига да има желание и време. Като според мен времето мога да си го набавя, тъй като нищо не правих през последните 6 месеца, ако не и повече. Та, говорихме за Diablo 2 Remaster, патч и така нататък, говорихме за Diablo 3. Следващото интересно е, че отново всички се луди по Diablo 4. Да, това е възможно, след като казах, че официално не обявих, че работи по няколко проекта за Diablo. Според мен Diablo 4 проекта, ако изобщо има такъв, което лично ме ме стане, не съжалявам, ако някой ще го разочарвам с това нещо, му отвърне. За мен Diablo 4 поне на близките 5 години няма как да се случи. Евентуално мога да убива, че работят по нещо такова, но аз не съм много уверен, че това ще се случи. Другото, което според мен е по-вероятно, е да видим Diablo 3 на друга платформа, или това е Nintendo Switch, което всички, нали, уха-уха-ха. Но може би може да го видим по някакъв начин да го пуснат и на телефони. Нищо не е изключено, тъй като предполагам, ако решат, могат да направят това, за да има повече пари. Или да направят някаква друга система. Искам и се да видя промени по инвентори системата, когато се влезне в Diablo 3 сайта, което официален Diablo 3 сайт, говорим, не за нашия български. Знаем, че може да си видите предметите на героя и така нататък. Искам се да може да се добави арморито, което да може да се следи какви билда примерно сте си направили. Да има малко повече яснота, повече статистики и прочие, но ще видим какво от Blizzard ще решат да направят. Най-късно до декември ще имаме яснота с бъдещето изобщо на Diablo 3 франчайза. Другото, което беше интересно, може би за по-активните играчи, имаше нов фикс патч, който се казва, ще трябва да оптимизира някои неща, но този патч не чак толкова оптимизира нещата, защото те не, поне на този етап ще имах почва някак да бъдат оптимизирани, е, че имаше експлойт, който беше фикснат, и той касаеше Мародера и Демон Хънтера. Когато носите сет Мародер и, нали, се пушва се соло, сентритата можеха да вземат този бонус на Мародера и фактически колкото с всяко едно сентри ставаше се едно S damage на Демон Хънтера. Или един вид, когато играете соло, все едно играете с 6 Demon Hunter, приемо ли там колкото центрите може да пуснете. Това беше доста интересно, защото се правиш един снапшот с колбата. Няма значение каква колба ще използвате. Трябва да поемете поражения. И преди фазата на елемента, който ползвате, трябва да изпиете тази колба и демиджа скача до небесата. Това го бяха казвани от най-големите играчи в Diablo 3. Това се знаеше от доста време. И някъде от сезон или сезон, от предния сезон, мисля, че ако не и от по-късно се правише. Сега вече това няма да може да се прави. За този, като да кажем, експлойт снапшотинг, няма да има банове. Тъй като в крайна сметка го бяха позволили. Това е един път, един вид като едно време Wizard-а, който беше с Firebird-а, където се играеше с Zero DPS и просто трябваше да запалите пак извън рифта, след което да се върнете и щяхте да правите невероятен демидж. Въпросът беше, че не трябваше да се минава един определен прак на демиджа и на атак спида,
защото тогава не правихте абсолютно никакъв демидж. Това са като цяло новините относно Diablo. Има някакво съживяване. Да се надяваме, че не е като в живота става някой човек, който го чакаме, нали, да почине. За кратко се оправя и след това, нали, директно си заминава. Се надяваме, че това няма да е съдбата на Diablo 3 франчайза. А че наистина ще видим нещо, което, как да кажа, което ще съживи самия франчайз. Дори да не е Diablo 3. Аз нямам проблем да не е Diablo 3. Гадно ми, защото прекарах 6 години в тази играта и повече. И не ми е приятно да я виждам в това състояние, но в крайна сметка това е решение на разработчиците и ние няма какво да направим, освен дори да пишем и да мрънкаме. Както виждате, те си взимат нещата, които на тях има угодно. По някой път наистина правят неща за феновете, но просто доказаха, че не държат чак толкова на самото заглавие. Надявам се това да се промени след около няколко седмици, дори до края на годината максимум. Това да се промени и да видим наистина бъдещето да е светло, да не е мрачно, защото ако е мрачно, може би ще трябва да се проментираме към други игри. Благодаря ви за гледането и по-точно слушането. Аз съм Benifios и това беше D3BG подкаста. Довиждане, до следващия път.